По повод патронния празник профилирана хуманитарна гимназия Светите Кирил и Методий покани възпитаници и наследници на най-старото Великотърновско училище, известно с името си Първа мъжка гимназия. Инженер Росен Кирилов е наследник на Йордан Райков, който е завършил нашата гимназия през 1940 година. Издирихме неговото свидетелство за завършване, а инженер Кирилов предостави снимки на своя дядо. Господин Кирилов, какъв е поводът за вашето посещение в гимназията? Поводът за моето посещение в гимназията е по покана на вашия директор господин Витанов. Неговата идея е да събере наследници от бивши ученици на вашето училище, за да споделим с вас спомени от старите времена. За вашето училище да ви разкажем по-конкретно. По спомени от завършили много отдавна тук, както моят дядо адвокат Йордан Йорданов Райков, който от село Райовци, Средни Колиби, който имал мечта да стане адвокат, пристига тук изключително беден. Изключително беден. Но упорит. Чете, учи, завършва тук, след това сбъдва мечтата си и става един от най-добрите адвокати в България. Вашето училище наистина е ковачница на, как да кажа, хайде на днешно време модерно да се казва на кадри. Но всъщност тук се сбъдват мечти. Какво пожелавате на днешните ученици? Много труд. Труд. Четете. И работете върху себе си непрекъснато, за да сбъднете мечтите си. Иначе трудно. Благодаря. Ана Минева е журналистка от Велико Търново. Нейният дядо, който в нашите архиви е записан като Николай Сергеев Немцеров, също е завършил Първа мъжка гимназия. Госпожо Минева, кой е най-важният урок, който сте взели от вашия дядо, всъщност ученик в хуманитарната гимназия преди време? Ние с дядо бяхме една и съща зодия, стрелец. Той имаше такива организационни качества, бърз мисъл и така действаше с размах, решително, изобщо не се колебаеше. И общо взето, като урок съм запомнила, че дядо ми изобщо не се, на авторитети изобщо не се съобразяваше с авторитети. Като си има някакво мнение, като чете, че взема правилно решение и действаше. Така контактува по това време с министри, с разни големци, имаше такива партийни функционери и си държеше и си отстояваше на мнението. Това съм запомнила. Изобщо не се е съобразявал, не се е подмазвал, така не е бил гъвкав. И каквото реши, го счете за правилно, го изпълняваше. И така смятам, че е по същия начин аз. И до днешен. Да. Какво бихте посъветвали младите журналисти? Младите журналисти, значи мас-медия на латински означава, как сега да ви обясня, масова среда, медия означава така, журналист е медиатор между обществото и обичайно между властта, управляващи. Да бъдат изключително обективни. А тези, които започнат да се занимават с журналистика за напред и сериозно, изобщо да са далече от това да са поръчкови, да са далече от това да манипулират обществото. Това, което съм запомнила от първата си редакторка 99-та година в едно радио е, когато говориш на аудиторията, на зрители, слушатели, читатели, трябва да не замърсяваш самия ефир и трасето със свои мисли, с манипулации, с външна намеса. Журналистът, неговата мисия е да е обективен, максимално да говори истината, доколкото му е позволено. Да не подвежда хората и да не ги манипулира. Благодаря. Инженер Кирилов дари ценна историческа литература за библиотеката на профилирана хуманитарна гимназия, която е била притежание на неговия дядо Йордан Райков.